Аз съм The Player и днес ще играем Minecraft Pocket Edition за 16.0 и това е продължението на старта ми серия. Така. По-дълго решим. Settings easy. Ще направим на hard. Много страх. Той ме уби. Това беше супер страхотно някакси убиване. Аз не бих могъл така да го пиша, не мога. Това беше супер убиване, но той ще си отмъсти. Ще си отмъсти за мазното отбиване. Така, къде ми беше местото? Така, в моей комнате. Да, и я не буду пить. Да. Ну, ладно, сейчас. Да, значи аз си търся местото. Значи, имате ли малки проблеми, ако влезна в креатив? Cheats, Infinity, Survival, Creative, Peaceful, Creative. Влезнах в креатив. Това може да го правим в самата игра. Ще дойда тук. Ще взема цялата броня и всичко направо. Съжалявам, че го правя, но това е за мое добро. Нали, ската серията да се продължи. Да ви кажа, като събера 10 лайка и тогава ще... Нали, служете лайк сега, няма да се подруите, просто ще спрете за малко клипчето на пауза или просто ще сложите лайк и ще ми помогнете за кариерата. Колкото повече лайкова, толкова по-готини серии, обещавам да правя. Ние вчера с един приятел говорихме така на вечен камък. За да има светлина, разбира се. Така, тук слагам и тук. Така, тук ще запаля малко светлинка. Така, тук ще запаля малко светлинка. Никой няма да излезе сега. Така, значи ще сложа Enchanting Table. 115%. Ще направя един голем. Да, ако нямате нищо против, разбира се. И да видим числото. Че ми става интересно какво прави.
Secondary Power. Това ми е грейдва нещо така. Чайте, ще взема сега. Това няма да ми трябва. Да, изгоря. Както казах, ще си направя един железен голем. Така, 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 така. Този голем ще ме взема така. Сори, бате. Къде? Лапани. Значи аз ще се пробвам да така enchanting table. В Creative ще направя нещата, разбрах, че мога. И тук безплатно, без никакъв лапис лазулис. Така, влизам на настройки, махам cheat, useful, easy. Какво? Къде ми изчезнаха сърчицата? Cheat, personal game mode, survival, ето така. И сега разбирате какво е. Никой не може да го победи. Може. В креатив всички ще могат да го победят. Значи, на това ще завърша серията ми и както казах, моля ви, сложете 10 лайка и ще имам още клипчета. И на това ще бъде довиждане. Така. И да ви кажа, че за 109 рубли, това са май $2, може да си купите там Campfire Tales и тук още 2 players.
Така, може да влезете чрез Xbox и да имате някакви безплатни неща. И довиждане!